Здравейте, скъпи приятели от Зодия Скорпион. Днес ще направим една таропрогноза за месец октомври. Месецът е доста кармически. През октомври месец ще бъде коридора на затъмненията. Едно такова събитие, което има продължение доста дълго, 9 години или 18. Решенията, които вземете или действията, които извършите в този период, ще имат последствия и ще продължават много дълго време. Затова не предприемайте някакви резки движения и не вземайте някакви резки решения. Също така периода ще бъде още емоционален, а за вас, естествено, вие сте такава натура, не можете да не реагирате, бъдете предпазливи. И започваме вашата таропрогноза с първата карта, енергията за вас за този месец. Така, страхотна карта. Едно ново начало. И значи завършва някакъв период за вас и от слънчевото стъмнение започва някакъв нов период за вас. Много хубава карта, карта шут или глупака, то ще я наричат. Когато човек казва баста и обръща и започва с живота си от начало, с някакъв чист лист, когато идват много идеи, желания за живот, бих казала, с някакво доверие към света, с някаква лекота човек се отнася към това, което става, и едно детско любопитство има още в тази карта, когато ти се иска да опиташ нещо ново. Дайте да видим двете важни събития през този месец за вас. Настроението ви е доста така весело, бих казала, като че ли търсите приключения. Да видим какви приключения ще намерите. Две събития за вас, скорпиончета. Така, първото събитие. Карта смърт. Но преди да започнете нещо ново, трябва нещо старо да завършите и да затворите някакви врати. Така, двете карти, важни събития. Карта смърт. Преди да започне човек нещо ново, трябва да приключи с нещо старо. Преди да започнете нова работа, трябва да приключите с старата. Преди да започнете някакви нови взаимоотношения, трябва да завършите старите. Много са ми интересни хората, които, например, живеят, имат партньор и просто идват при мен такива клиенти и ми викат, търся своя принц, кога ще се появи. И в този момент тя живее с някой друг. Аз викам, той е до тебе, той всеки ден го вижда. Тя вика, той не става. Аз търся друг, ли, там, принц с бял кон. Скъпи приятели и приятелки, в живота така не работи. Докато имате някой до себе си, например, даже ако нищо сериозно, то началото ви ще бъде написано, че сте заета и всички останали мъже ще ви възприемат само като жена за една нощ. Тоест, само за забавление и за разтоварване, а не за нещо сериозно, там за семейство и така нататък. И по тази карта много хубаво. Първо, човек трябва да се промени, трябва да израсне, трябва да порасне, трябва да разбере, че не може с стария си багаж да влезеш в един нов живот. Трябва да разтовариш. И карта смърт ще ви даде такава възможност. Ще има такова събитие, което трансформационно, което може да промени, знаете ли, мисленето ви може да ви промени отношението към живота. Можете да започнете да цените живота по друг начин, да погледнете на него и именно тогава да получите тази лекота по карта шут. Тоест, понякога ние също прекалено много се тревожим, прекалено много там се замисляме, много сериозно се отнасяме към живота. Но има събития, които променят виждането ни много силно и ние започваме да ценим всяка минута. И по тази карта също ни казва така, че трябва да се избавим от нещо, което вече е отживяло, преди да започнем нещо ново. Втората карта, двойка мечове. Двойка мечове също говори, също важно събитие, бих казала,
за вас. Знаете ли, по двойка мечове бих казала също такова. Там, където вратите са затворени, няма нужда да чукате втори път. Ако вие, например, сте се опитали някъде да попаднете на някаква работа и така нататък и е било затворено, няма смисъл да чукате втори път. Още по тази карта много добре човек трябва да намери едно такова вътрешно спокойствие и равновесие. Да се успокоите, да премахнете тревогата. И по тази карта, страхотна карта, когато човек изчиства пространството, както аз казвам, от съветниците, информационния шум. Тоест, изключвате там всички, които ви дават съвети, всички, които носят разни клюки, всички, които там само ви търсят по телефона и говорите без, не знам, с часове, обсъждате той оня. Това е информационен шум, който замърсява пространството и вие не виждате и не знаете и сте в някакво блато. И именно тогава ще ви се случват такива случки по картата смърт, когато вие ще останете насаме с себе си, за да можете да оцените живота. Много често това може да бъде заболяване. Признавам си го, просто гледам тия карти, не знам как да се звъртя, как да ви го кажа, но скорпиончета по някой път ви се налага да преболедувате, както се казва, да легнете на смъртен одър, за да разберете, че животът трябва да го цените. Трябва да се цените живота, трябва да изхвърлите тия хора от пространството си, които ви теглят не на там, където ви трябва, и което не е ваше, което, както казвам аз, на ниски честоти, губите си времето, някакви дребнави неща. Това въобще не е важно в живота. Въобще не е важно. Да почувствате тази свобода. Повече прекарвайте време на природа. Може би там, качете се на някаква планина, на някакви хижи ходете, там където има много пространство, много въздух. Когато човек се чувства свободен, окрилен, може да диша дълбоко с гърди и това ще ви даде възможност по-леко да преживеете тези две събития. А можете и да ги избегнете. Защото когато са двете карти заедно, просто виждам някои неща и на мен не ми харесват. Ще ви го кажа направо. Не ми харесват. Трябва да се махне това от вас. По друг начин, сменяйте виждането си. Започнете да слушате, може би, малко. Не дейте там да се смеете на някакви глупости, да гледате там филмчета, видеа, дето там някой там се говори глупости, с някакви неща глупави се занимава. Това единственото, с което разполага човек, единственото нещо, което му принадлежи, това е времето, живот. Нищо друго не ви принадлежи. Ценете живота си, времето си ценете. И първото, което мога да ви кажа, е схвърлете тия глупости от живота си, с които се занимавате. Малко повече духовност проявете, малко повече откритост, за да получите някаква лекота. Просто по тези карти направо ми се иска да фане и да изхвърля всичко около вас. Просто някакъв шум върви. Занимавате се с глупости. Тоест, като че ли реално как не цените това, което имате. Не си цените времето. Скъпи приятели. Даже времето прекарано някъде на открито, някъде на... Даже ако искате да вземете въдичките, да отидете да половите риба, просто без информационен шум, наедине с себе си, може би там с някаква музика, от която не айде там да се дигаме полите и нататък, а някаква от друго естество, ще ви даде много повече, отколкото, но вие това естествено ще го преосмислите само. Аз ви предупреждавам, но аз знам как постъпват скорпионите. Но ще се възстановите, скъпи мои приятели. И ще излезете като нови. Между прочим, карта смърт е вашата карта. Когато човек излиза от пепелта, птица Феникс, прераждате се. На вас ви трябва някакъв кризис, за да може да минете на следващото ниво. За да получите изведнъж някакви сили, да излетите, така да се каже, от пепелта. Така, скорпиончета, сега ще погледнем с взаимоотношенията ви с хората. Какво ще бъде характерно? Прошка.
Много хубава карта, която ви казва, че простете на всички, които са ви обидели. И поискайте прошка от всички близки хора. Защото може би някога, може даже да не предполагате, случайно някого сте обидели. И тази карта ви казва, че този месец е идеален месец за това, за да се изчистите духовно. Картата смърт също го казва. Трансформацията, която получава човек през такъв период е, когато той иска прошка. Може би даже напишете писмо, даже ако не знаете човека къде живее. Помолете. Не е задължително да чакате отговор той да ви прости. Или ако сте били на някого там дълго време сърдит, просто кажете, че вече сте му простили. Простите, това е било отдавна, даже ако не толкова отдавна. Значи, не е само един човек, никога не е виновен само един човек. Простете, защото имате и вие вина в тази ситуация, например. И така. Много хубаво има практика. Практика такава, която да поискаш прошка. Трябва някой път да публикувам видеа с такива практики, медитации, защото наистина и по тази карта още бих казала, простите на себе си. Вие също сте обидени малко на себе си. Има такова нещо. И най-сложното е да простиш себе си в една или друга ситуация, че не си поступил по този начин, че трябвало по друг начин, такива неща. И вие носите тази обида, даже можете да носите обида на себе си, че не сте поступили по един или друг начин в определени ситуации. Потърсете в интернет, има такива медитации, ако не се лъжа, свързани с прошката. Направете ги. Наистина ще ви стане много по-леко и по-бързо ще преживеете този трансформационен за вас период. Дайте да вземем още една карта, за да погледнем финансовата част вашата през този месец. Финансите, скорпиончета вашите. Десятка мечове. Нещо наистина приключва. Като че ли, знаете ли, абсолютно сменяте. Този месец трябва да смените абсолютно начина си на живота. От и до. Тоест, знаете как да захвърлиш работа, някакво такова състояние, възможно. Аз не казвам, че е задължително, но даже на работата нещата като че ли вървят към това, че приключват. Вие просто чувствате, че вече там няма никакво развитие. И финансите ви също не че страдат от десятка мечове, вие не ги чувствате. Вие може да си получавате заплатата, но тя някак се покрай вас минава и вие даже не я забелязвате. В такъв смисъл, минала е минала. И за вас е по-важно как вие се чувствате на работното място. Но от сега, доколкото виждам по тези карти, наистина голяма вътрешна работа трябва да проведете през този месец. Така. Сега ще вземем карта съвет. Скорпиончета, аз разбирам защо на вас ви е тежко. Разбирам. Вие превършвате все още своите кармически задачки. Година и половина бяхте на тая вашата линия и тя сега завършва. Това са последни. Вие трябва да се изчистите до края, както се казва, за да започнете от начало. И карта съвет, скорпиончета за вас. Още една карта шут. Или глупака. Ново начало, нови идеи, нов живот от чист лист. Радвайте се, доверявайте се, вярвайте, че всичко ще бъде с доверие. И двете карти са свързани с доверие. Трябва с доверие да се отнасяте. Даже ако се намирате в някакво много тежко положение, вярвайте, помолете се, как се казва на Господ, молитва някаква се вземете, бъдете открити. Да, ние всички сме грешни, така да се каже, но тук трябва да имате голяма вяра, голямо доверие и наистина започвате като че ли така нещо ново, абсолютно нов живот.
И този месец ви се дава, за да приключите с всичко старо, което все още е останало, все още ви дърпа назад, все още имате някакви сметки, енергетически, които още не сте платили. Сега ще вземем една карта от ангелите, да видим какво ще ви кажат ангелите. Книги. Тази карта казва, знаете ли, карта книги? Да, аз исках да ви кажа такова нещо, че трябва малко да прочетете или поне, даже ако не четете, да послушате малко духовни книги. Наистина в тях се съдържат някакви вълшебни думички, които ни дават едно такова освобождаване и малко по-друг настрой. Да, духовни книги трябва да прочетете малко, за да промените своето отношение към и своя мироглед. Такива карти, които наистина трябва категорично трябва да промените живота си. Но трябва да се свържете, да бъдете по-близо до Господ. Не толкова материални, малко по-близко до духовните неща. Скъпи приятели. Скорпиончета. Важно време, но и много такава силна енергия. Старши аркани и те са много силни и започвате от начало. Нещо приключва и започвате абсолютно от начало. Даже ако не искате. Но с хората, с себе си, ви трябват и тези практики. Можете да ги намерите даже в някои книги. Радикално, как се казва, радикална прошка. Ако не забравя, в коментарите ще напиша как се казва книжката, която е свързана с прошка. С прошката, ако не се лъжа, имаше някъде аудиоформат. Послушайте, там има определени практики и тест, който можете да използвате. Можете да напишете списък на хората, от които бихте поискали прошка, но и хората, които са ви обидели, но вие искате вече да им простите. Вече това са някакви стари истории, които от много време, да кажем така, носите със себе си и трябва да ги приключите през този период, за да можете да влезете в някакъв нов живот. Едно преосмислене голямо идва. Още веднъж ви предупреждавам, да, просто ако не го направите самостоятелно, с такива практики, всякакви духовни книги да почетете и така нататък и да преосмислите живота си, то естествено, както се казва, съдбата, тя се знае своето, тя ще ви даде такава възможност от себе си, но този вариант може да бъде малко по-сложен за вас. И така, скъпи скорпиончета, желая ви късмет, сили, вяра в себе си, вяра в света, в Господ, че някой ви подкрепя, защото наистина тези сили ще ви бъдат необходими и вашата вяра ще ви бъде необходима през този месец. Желая ви да отворите сърцето си и с любов да посрещате това, което ви предлага живота. Благодаря ви още веднъж. До нови срещи!